Михалки. Айрин, заповядай, имаш думата. Ето, Айрин. Здравейте. Онзи ден на тренировката беше изключително така. Да, чувствам се. Много, изключителна амбиция. Чувствам се много добре и добре съм подготвен за това състезание. В Англия и в Албена имахме тежки тренировки, тежък лагер, но така се става добър. Надявам се да съм здрав и да се представя добре и да стана шампион в категорията си най-вече. И на всичките момчета пожелавам успех, да мога да станем първи всички. Добре, за това наистина да уберем, макар че се казва шампионските титли. Симеон Чамов.